Здравейте! Ето още един трик, който може би не знаете. Влизате в Google Chrome. И тук пишете Google Гравитация. Натискате върху първия резултат, който се показва. И ето, вече сме готови. Сега може да се позабавляваме. Чукате някъде на свободно място. И ето какво се получава. Сега ви оставям да се позабавлявате с Google Chrome. Пишете в коментарите, знаехте ли за този Google трик? Следвайте ме, лайквайте и коментирайте как са се получили местата при вас. До скоро!